СКАТ. В София се проведе регулярна среща на лидерите на патриотичното обединение около Националния фронт за спасение на България, ГОРД, Средна европейска класа, ВМРО, Ние и Целокупна България. Те взеха решение за създаването на координационен център за работа с оглед на предстоящите през 2014 година избори за Европарламента. Срещата бе председателствана от Валери Симеонов, съпредседател на Националния фронт за спасение на България. Той изказа мнение, че през последните месеци се наблюдава по-сериозен интерес от страна на медиите към НФСБ и партиите, присъединили се към Патриотичния съюз, но трябва дори още по-широко отразяване. Доволен съм от всяка среща с съратници. В случая ние сме вече почти приятели. Това хора, които взаимно се уважават, хора, които имат еднакви принципи, които изповядват любовта към родината, така че за мен беше удоволствие днешната среща. На среща бе решено да бъде създаден постоянен координационен център на Патриотичното обединение, който да решава оперативните партийни въпроси с оглед предстоящите евроизбори. Патриотичният съюз ще засили своето присъствие в социалната мрежа Facebook. Този координационен център ще бъде не само за конкретните избори, а той ще бъде и за в бъдеще, тъй като нашата визия е по-дългосрочна. Т.е. изборите не са самоцел, не искаме да променим статуквото в България. Да покажем една готовност не само за изборите, но и за управленската политика, която искаме да наложим и която искаме да промотираме, която искаме да представим. Водихме днес много интересни идеи се родиха. Да информираме българския народ за позицията на нашето обединение и, разбира се, какво можем да предложим като контрамерки на позиции или становища, които противоречат на нашите възгледи. Ние ще натоварим нашите местни организации с конкретни задачи, за да могат те да работят в една посока. Борбата на НФСБ и Патриотичния съюз е срещу олигархията в страната ни, което създава пречка пред по-широкото отразяване на идеите на НФСБ. Причина за това е, че олигархията много сериозно изкупила голяма част от медийния пазар и такива антисистемни партии като НФСБ не биват канени за участие в предавания и диспути. Въпреки това Валери Симеонов смята, че каузата на НФСБ и Патриотичния съюз ще успее, защото разчита на народната подкрепа.